ってるんですけど、それ見てなきゃって言うのは、すぐに立って倒れて、なしてなきゃって言うの。Da vale Kneipe für was? Marius ist auch schon. Immer das ist der Präsident. Das ist ja alles. Все уже лишь самоэтапочные. Я и даже как я сейчас. Дай мне отпост, не дай доказываешь. И то, что мы набьем. Дай чини. Молчугам. Не могу что чини. Не игру то молчугам. И сори си, че му казвам, той молчугам. И той молчугам. То с кого я твой ли? Милички, златни безиски, да накусите и вие от тази хубава торта, пък ние да пожелаем едновременно с това на малото семейство. Ей, толкова много дечи са, колкото има пред шатрата. Ще се справите ли в мастерба? Живи и здрави, да ги запълни ръчичките от тук на седме с златни здрави дечи са. Право на кума, право на кумата, направо синхрона е на 6. А аз подаването на тортата виждам колко ще е способна, колко катърна и хубава невеста ще е нашата булста от тук на сетне. Ама много се обидих. Браво на моето кум. Браво бе сладкище. Я да ви кажа, сладка ли е тортата? Сладка ли е пилен за тортата? Браво, сладка е тортата, разбира се. А малката кумичка, къде е кумата? Няма ли? Аз се обидих. Докторе, полека и смирливо. И не си малък, тук за децата. Ти аз съм малък, не е да. За една минута провали се. Само аз да го се обидя. Не, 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 не,
Ще голямите са те и гори, там наредил се и чака, а сериозно чака. Ей, дай вода. Това е ракия, ракия да има ракия. Доктор Ленчин, на мен не може да е такова, бодна ни. Сега опознахме. Дайте на тоя чубанин и той дете. Дай ми вода на мен. Айде, вода, вода. Зеви. Има и още малки дечица, които искат да хапнат от топката. Пинам са. Авичка, дей на чубани. Дей за музикант, искам много да хапам. Да. Това е първо гейте чубаните, не музиканите. Те са свинали без всеки остатки работи. Зеви, бе. Чубани е казал от чубанина. Добре, чубан. Диви, здраве, са ей. Айде. И така прекрасната женци, аз лично искам да ви пожелая първо и най-важното, което е най-важно в живота, да сте живи и здрави. Много да се разбирате, много да се обичате и винаги да забравяте вашите прекрасни, да не забравяте вашите прекрасни родители, които ще бъдат неотлъчни до вас, а също така и вашите прекрасни кумове. Колко торта раздават, аз ви пожелавам толкова милиончета да ви дават в портмонето. Тъчаква ще са с кабата да си слагате парите. Толкова много ви пожелавам след здравето обаче. И така, ако сме готови с тортата, хубаво е да си смиете ръцете тук така на бързичко. Няма време да чакаме, времето напредва. Шабар Шаули, може ли дойде до мен? Дай една торта на къде пи. Да хвачи. Така имаме една малка изненада към малото семейство, защото много си изглъбите. Та малко да посетете на тия хубави столове, украсени от прекрасната. Дали, за да стигнете до тук, до този момент, са се опознали добре, аз давам гаранция, че на 6 работата обаче кума и комата искат да видят. Малък изпит, като представенски изпит. Студентски изпит, да. Сега, слушайте ме много внимателно, трябва да се свалите обувките. Значи да, даваш една обувка на другата, а пък тя дава една обувка от своите на младоженеца. В ръцете си трябва да имате мушка, но и трябва сте обувките. Следващото нещо, което трябва хубаво да чуете, ще напълним една чаша с уиски или да кубе.
чашата с уиски ли те или с шампанско? Какво избираш? Едната в мен. Да. Тя трябва да има. Чека, напълни си чашата догоре. Аз ти пожелавам наистина да не изпиеш, но сега ще видим тия единични бесички какво ще как ще се справят. Така, за кумата. При неправилен отговор на булката, хапваш му бомба. При неправилен отговор на младоженеца, кума пива уиски. Не знам какво ще се случи до края, дали кума горкия ще може да си седне на мястото или пък кумата много ще се посвади. Аз мисля, че никой ти ще пиеш от чашата, никой кумата ще капне никой какво пома. Така, милички, аз задавам въпроса, ви отговаряте. Когато е за булката, че отговора е в нея, вдигаш гялата. И ти също. Когато отговора е за положението, вдигате мъжката обувка. Грешен отговор? Грешен отговор опащат кумовете. Ама ще снимам да не пиеш. Е, то сериозно ще е работа така. При грешен отговор на положението, кума горкия пие. При грешен отговор на булката, комата ще се подслажда. И така първият въпрос, който ви задава вашия прекрасен кумове на студентския изпит тази вечер е: кой е по-добрият шофьор? Майко. Е, да, и двамата. И двамата, единия бомбон. Така, единия бомболката, другия ръчинката. Втори. Кой каза първи обичам те? Айде, куме, айде, кумичке! Трети! Кой е по-романтичният? Кой е по-романтичният от вас двамата? Леле, така ми се плаче, куме, тази вечер за тебе! Кумата е добре! Хитра работата, да! Кой като целуна пръв, кой целуна първия от вас? Кой беше пръв в целувката? Браво! Чакам вашите силни аплодисменти за този случай от това на малко семейство! Кой от двамата е по-вероятно да чисти къщата? Да изчисти къщата. И то се сватбата. Браво! Препускате, кумовете, препускате! Кой обича да прави повече подаръци? Браво! Влязаха си пролета, студентски изпита на 6. Кой обича повече да изненадва другия? Браво! Ей, така си ги нахросахме в началото. Кой ще прави сутрешното кафе? Браво, милички! Браво! И кой е по-влюбеният от вас двамата? Ей, това трябваше да е последният наистина, последният истински въпрос, за който говорите. Кога е как да преценяваш изпита? 6. Браво. Можеше петия, петия една втора, но добре. Всички казват чест, пожелавам ли ви? Ама те не можаха иначе много да усетят, Иначе ме питат тук как беше ракийката, ама аз казвам, че хубаво тръгна, ама и комата. Добре, живи и здрави да са. Сега, може да се убедите вече в бушчите, милички. Живи и здрави да се. Както казваме винаги, в бяла къща да живеете, много люки да люлеете и в празник и в делни вие двамата винаги да сте неразделни. От тук на сетне, само за секунда ви направите да обърнете гръб, но от тук на сетне, само за ръчичка и смело напред. Така, следващата прекрасна изненада, пак от нашите прекрасни кумове, няма да пукате балони, а ще взимате по една бомбона. Ще отваряте бомбоната да видим какво има вътре в нея. Станете, вие сега ми хареса да сядаме. Започивам. То е нормално. Значи зеленият цвят е за младоженеца. Лилавия е за прекрасната бусса. Взимаш една бомбона, отваряте вътре, не знам, шоколад има в нея, марципан има. Какво има сега, ще видим първо младоженеца. Да. Разопаковайте да видим, шоколад ли е вътре.
Царе Вишка ми е варен, къде да знам? Съобщение. Връщавам да давам половината си заплата на жена си. Браво! Само половината ли? Еми, половината ли? Цялата ли? Няма ли пенсиите, помогнете, сланичка, браво! Господари на ефира, заслива всичко, не така? Обещавам да ти харча парите практично и да ти оставям по-малко да си харчиш. Справедливо. Една по-хубаво здраве му кажи. Зелената. Обаче много хитро направено, комичка. Много хитро направено, браво. Обещавам да сменям папка си в близко време. Горния, когато е ръкъл, ще ви напълни ръчичките и вие с такава голяма любов ще го правите, че даже няма да даваш на плугата, от опит знаем. Тапоците, бащите са по-миловидни. Обещавам да ти нося закуската в леглото всяка сутрин. Не знам да ми че ставаш толкова рано, но що обещаваш, да. Записано е вече. Да, записано е. Той е глупа на смяна, 5 часа, как и ще стане тази кусина на край закуската, просто не знам. Обеща. Тя цяла вечер не трябва да спи за тази закуска. И така. Обещавам да мисля всеки ден за теб и да казвам, че се обичам. Пожелавам ми тук от все сърце, наистина да е така и то ще е така. То за това слънце са как да не мислиш. Само че внимаваш, докато работиш, много да не се отнасяш, нали така? Обещавам, като закъснееш вечер, да не се сърдя. Че разбира се, за по една или две ръкинки така с приятели добри. Там да си може да пускате в леглото всяка сутрин. Значи... Аз имам предяни, че ще се случва. Събутин и предяне, да. Понеделник! Тя се пускате най-важна за деня, да? Да, да. Обещавам винаги да те заблуждам с целувка. Опа! Ами то ще е грях, ако не го правиш, знаеш. Не ги бил си перепачите, не ги бил. Ти плаш, ляко. Обещавам да това е просвирам и баша прах. Е, това вече не го записвам, не. Аз съм против това. Сега и на работа, и така, и онака, и после и предиш да запърша. Това го изтриваш, не е обещано. Сега булката ще обещая да цепи дървата. И става едно на едно, да. Обещавам да готвя любимите ястия на мъжа си. Браво. То така трябва да, защото не знаеш, че да готвя и от храната. Да се начинем с другите неща и да направим един... Прекрасни кумове, които с нощите горките не са спали цяла вечер, за да го направят това. Не знаем наистина какво има вътре, сега ще видим. Но това е един малък подарък, като го виждам и за прецизност, и за бързина. Възглавниците според вас на Домео. Кой по-пръв ще отвори подаръците? Три, две, едно. Става! Браво, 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 браво! Браво! Има много се бързи да тидат се! Браво, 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 браво! Очакваме, очакваме включване всеки момент да видим какво има и мали Домео. Браво, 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 браво! Браво на пушката, браво на изкоричите, браво! Оставай пушката! Най-хубото, най-хубото за една жена се падна в ръцете на пушката. Пожелавам ви, че мисли на тази година, пушката година да следваш. Памкай се на момиченце ли?
да знаем, това ще го каже вече горния, но ти го пожелаваме от все сърце Мишко, това най-голямото щастие за една жена, за една съпруга, да стане майка. Муси, муси, муси! Айде малко врага подкрепа на мусито! Айде, давайте, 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 не викате! Яво не се, яли не се, пили, не знам какво ви става! Айде, Мустафа, дай, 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 дай! Малкият пик так се вълнува. Леле, леле, очите какви са големи! Опа! Ам куме с този цвят, какво им казвате? Я покажи ти двамата какво сте... Търлъчки и тълпени. Значи, бялото е момиче. За мен. Кумовете, не знам, не знам. Значи... Близнаци. Близнаци, е това. Да, както Милко обича да, да казва, тая година, бултата година, близначета. Фенилки. Ами, момички, живи и здрави да сте. Пожелаваме ви наистина да си напълните ръчичките с една хубава, златна, здрава рожбичка. И много да те разобрим. Ти искаш един и другия да не ходи на работа. И двамата трябва да стоят и да гледат близнаците. Ще дойде много на нагоре така. От начало. Бабите, живи и здрави да са бабите. И дядовците, разбира се. И така ние ще продължим. Едно курсе искате. Едно хубаво право курсе. Thank you.
Thank you.
жени, много женци. Исках ли го да пи с надежда и моята любов да те поглежда. Душата ми гори и се за те. Yeah.